какво да те питам? На късно кауче ли съм? Да, къде мислиш, че ще ходим до вечера? Предполагам, че някакъв ресторант. Бих казал, че е нещо лъскаво. Съдейки по дрес-кода. Какъв е дрес-кода? Няма специфичен дрес-код, обаче казаха... Бих предположил, че ще е някакво място за Мишелин звезда. А в събота знаеш къде ще ходим? Никакви да. Бих предположил, че ще е някъде навънка. На открито. Обаче никакви да е къде. Няма нищо в Хайд парк. Днеска проверих. Вече днес знам. Дали не е някъде около Лондон. Панейжен. Найс. Та всъщност само тези неща имаха кориандър, нали? Това мисля, че е пържено. Пържено. Бебе, какво правиш? Чиста боб. Кое най-малко? Шоу-програмата беше много яка, често казано. Особено второто изпълнение. Второто беше хайлайта на вечерта. Все пак така нажежи страстите. Защо? Какво се случи във второто? Ми, освен, че имаш огън, имаш и малко цити с огън. Храната беше малко, как да наръка, кориандрена. Храната като цяло беше доста готина. Просто малко повече кориандър имаш, колкото искахме. Да. А ние въобще не искаме кориандър. Вечерта бих казал, че е солидно 9,5 от 10. Защото винаги има възможност за Руман. Сега ли си? Да. Гладен ли си? Много. Много добре знам, че имаш карта, смисъл. Не, това е идеята. Искам... Даже две. Искам малко на те. Аз. Нормално. Никакво ми вземаш. Може нормално, може със сега. Има нищо вътре, има цигари. Какво е тъпо? Тъпо е да карат и колело и да тичат тук покрай канала, където ходят супер много хора и някакво не става да се разминеш. Разбирам, че искат да спортуват, това, че е тук малко спорт. Като някакъв сърдит чичо си. Сърдит, не сърдит. Е, сърдит в камнен, бебе. Да, бебе. Какъв ли е тази уличка? Но. Та-да, беше му някакво кокърче там. Харесва ли ти тук? Да, добре. Чакаме си храната, защото сме гладни. Виж, че по пътя я знае. Вики, кажи здрасти на влога. I have a confession to make, I actually don't come out on camera. You will know. Because it's a video. Okay, I got us tickets for a theme park tomorrow. Where? We need to try everything there. Okay. Are you happy? Absolutely. Yay. Беше мега яко. Подхареса. Че малко не можех да дишам по едно време. И момента, в който си мислих, че ще паднаме и няма да мога да станем.
мега якия райд. Ако имаме достатъчно време, трябва да дойдем пак. Това беше първия райд в парка. Само може да продължим с нещо такова като чайчето. И сега чакаме. Още малко да се поводиме. Защото съм го поръчал. Така ли? Ти си го поръчал? Да. Аз не го ли поръчах? Искам ти кажа, че като букнах билетите, пише, че ще е слънчево и 16 градуса. Ама и беше слънчево и може би е било 16 градуса в един момент. Сега е леко облачно, скоро би, може би, дъждовно. Бебе, много се радвам, че обичаш. Райдове ли? Че обичаш райдове, да. Мега яко е. Малец, първо голям късмет, ако е 30 минути. Сега чакаме по час, даже малко повече за предпоследния райд, защото от техника, от дификалти с човек, малко той се бъда. Бебе, да не си се объркали? Ексайтли си? Много. Се возиме на любимия райд. Твой. Никога през живота са не съм гледал The Walking Dead. Абе да. Е, ти не очакваш, ама сега ще видиш какви лупинги ще правим. Това е най-скери райда до момента. Видя ли? Ще се отдавиш. Това ли са на един от любимите райдове също? Има вода. Оп, небето е много яко. Аз ти казах, че съм поръчал хубаво време. Не ги поръчваш хубави райдове. Само някакъв път трябва да ми кажеш. Бебе, харес ли ти? Много. Но ти благодаря, че ми платни да си спечеля сама играчка.